Инвеститорите в недвижими имоти в Дубай често се делят на два типа. Такива, които търсят доходност под формата на наем, краткосрочен и дългосрочен, и такива, които търсят капиталова печалба от своята инвестиция под формата на повишаване на цената на закупения от тях имот. Въпросът е: има ли райони в Дубай, които предлагат и двете възможности едновременно? Отговорът е да, и точно това е случаят в Дубай Саут. Цените в Дубай Саут са между 15 до 20% по-ниски в сравнение с други райони в Дубай. Но най-важното за една успешна инвестиция са перспективите и предстоящите инфраструктурни проекти. Проектът, който се очаква да катализира до голяма степен доходността в района, е откриването на летище Ал Мактум през 2032 година с очакван капацитет от между 124 до 150 милиона пътници на годишна база. Не само, но и летище Ал Мактум ще създаде над 500 000 работни места за потенциални наематели в района. Ако искате да получите насоки в кой проект Дубай Саут да инвестирате, за да получите най-добра печалба и доходност, свържете се с мен.